Здравейте хора, ние ще караме колела с чичо ми, баща ми и сестра ми. Ето я и нея. Здравейте хора! И сега ще ви покажа как да карате по-лесно колелото. Така, добре. Е така правите. Така. Е така правите. Е така, приятели, ето така. Е така се кара колелото. Мама може и да го държи с двете. Да. Може си с едната. Вие ако искате, ако ви купят колела вашите родители, предполагам, аз се научих днес да карам колелото си. Можете да дадете един лайк, да се абонирате с камбанката, ето я камбанката. Абонирайте се, дайте лайк и нека да почваме още да караме колело. Ти снимаш ли много? Здрасти! Много добре! Браво на стелчето! Само да не направят сблъсък там. Марк, вижте! Марк! Приятели, вижте! Браво! Така пускате Цял кръг. ръката. Той ти шалиш нещо, вика.